живеехме с теб. Сега се моля вечно да те има тук до мен, винаги до мен. Част от хиляди години и за нас днес да подари. Искам да те има винаги до мен, щом си тук света е необикновен. Всичко се променя и причината си ти, себе си да виждам твоите очи, винаги до мен. И усещам как с тебе дишам всеки път, когато нежно спиш. Все по-силно знам, че те обичам. Тук до мен, винаги до мен. Искам да те има винаги до мен, щом си тук света е необикновен. Всичко се променя и причината си ти, себе си да виждам твоите очи. Яне, здравей! Ние сме днес на твоето изписване. Аз съм Леля ти. Искам да ти пожелая да бъдеш един истински достоен човек, уверен в себе си, да знаеш кой е правилният избор, да можеш да го направиш. Искам да си винаги щастлив и да се бориш за щастието си и да не забравяш близките си, защото ние много те обичаме. Ти си много очаквано бебе, винаги можеш да разчиташ на нас. Аз съм Леля ти и много те обичам. Здравей, Део! Аз съм кандидат Войчото. Може би, когато гледаш този запис, няма да бъда кандидат Войчото, а ще бъда Войчото. Трябва да знаеш, че всички много те обичаме, че Леля ти страшно много рева, като те видя за първи път. Първото нещо, което беше, се разплаче. Да си ден, да си хубав, да си здрав човек. Всички много те обичаме. Дени, желая ти да бъдеш здрав, усмихнат, да ни радваш и много късмет и успехи в живота. Искам да кажа, че той не е най-скъпото нещо и пожеланието ми е да е здрав и силен.